важни неща. Първо подмеряме системата път на безопасни, сигурни на подмяващи, и цяло нови парапети от тези нови съоръжения. Това нещо променихме и нормите за проектиране. До сега, докъде се проектираха да издържат натоварване до 10 тона на ос. А сега се проектираме минимум 11 тона и половина на ос. Тоест много по-устойчива основа, много по-стабилни от амортизация. Дълготочен аспект за нови зони са проектирани и този ремонт ще е първият голям ремонт, ако не става по новите нови. Тази не е в най-тежко състояние, но трябва да се отболи.